Здравейте хора, аз съм Краси и днес ще играем нова Майнкрафт, но не 1.8.1. Опитах се да сложа един тролски мап, да ви малко така разнообраза, но ще бъде тролски мап е Букук. И за това ще трябва да се изключа Майнкрафта и да го включа на 1.8. Съжалявам за това нещо, за това объркване или забавяне, там как го наречете. Просто нещо да ми тръгват тъпите мапове и ти нататък. Голяма буза. Но аз съм сводител на песента. Малко така, слушаме се 12:35, малко музика. Ако ви харесва повече, това не трябваше да го отварям. Ако ви харесва, това е името. Аз ще оставя линк към песните. Имената, да. Си копирате просто и... има на пи да се колим. Имам и survival тук в този сера, но... с един приятел го играехме, но той... бастуни Трабанчев и не ще да влиза. Стрел си смутаняка Майнкрафт и... да, стават меча. Тук няма... да. Сутринта като влезнах от 9 и нещо имаше повече хора, сега няма. Учи тук българския в хубава възможност. Ще търсим... с някой се коляме. Хуй 30 FPS, 28, перфекто. Просто какво повече да иска човек. С мой компютър. Просто това постижение. Нека се направим... добре, джойвайте. Ойчи. Аре бе. Аре бе, некой дали се пръстърши. Си успих. Като ги чекам, си вете в настройки. Безкръско. Знаете. Дигни! Фак! Бъга на живота! Бъгвам всичко. Аз в момента снимам, благодаря ти за прекъсването. Ама... да, и след малко поне да довърши клипа. Моя. Прав в момента. Какъв той читър, бе? Дами и господа, читър! Майка ти. Добре. Добре. Ама на какво ще играм? Добре. Това е за този клип. Айде виждам.